успееш. Шансът малък е аз, когато напред погледна, виждам пътя дълъг е. Няма живот, няма сърце, няма душа, всичко от камък е. Изправен съм пред всичките си проблеми, да и дилеми, писнали бе от пътеки навсякъде раздвоени. Думите преоценени, изказани за да настъпят промени, сили на празно изхабени заради някакви тъпи схеми. Няма смисъл, няма душите осъдени, сбите, почувствали болка, да вече гърдите си ти. Словата на празно изказани, всички бокуци тук вече са смазани. Толкова колкото мога да сторя, ще продължавам сега да се боря. Тези, които на пътя застанали са, всички ще ги съборили до един. Време настъпи на всички бокуци да си отмъстиме, но неуязвим. Ставам тогава, когато избухне и ще победиме, ще го нагласиме. Тогава ще стринеме, за да ги минеме, ще изгорим. Копеле, знай, че все някой ден всичко се връща. Явявам се като видение от тъмно подземие, направо съм като чудовище. Понякога правя така, като някои неща идват ми в повече. В твоето съзнание без отношение, словото там не се ровеше. Не асимилира, блокира главата ти, само параноя те гонеше. Гонеше те, параноята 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 те гонеше. Гоните, параноята те гони. Гоните, параноята те гони. Няма название, но като изсядия съм в очите на хората, търся изгодата, това е породата ми. Анализирам и манипулирам и ще провокирам с думите си. Психоатаката хванах вицаката, свите в пряката, че ще боли, но тогава ще бъде обаче късно. Дявола в мене говори ми брат. Първо минаваш през школата, минави модата, гола е водата. Купале, виждам, че свъркал си ролята. Кой прав, кой крив, свиквай с живота, защото е сив. Моят полет и отдърва, тогава на задна позиция стой ме.